При LR Body Mission фокусът е върху продуктите LR Figo Active. Това са така наречените продукти за заместване на хранене. Те са разработени така, че да предлагат мазнини, белтъци и въглехидрати в ясно определено съотношение. Освен това, тези продукти са обогатени с витамини, минерали и микроелементи, така че да се осигури оптимално снабдяване и една активна обмяна на веществата по време на цялата програма. Освен това, формулите на продуктите са много съвременни. Те са без палмово масло, без изкуствени подобрители на вкуса, без оцветители. Продуктите са веган, съдържат протеини от грах, нахут, бакла и соя. Имат ниско съдържание на захар. Сладкият вкус се постига с растението стевия. Продуктите са богати на фибри, например от люспи от семена на псилиум. Още нещо важно е, че широката гама от варианти и възможности за приготвяне осигуряват достатъчно разнообразие по време на програмата. По този начин продуктите няма да ви омръзнат и има нещо подходящо за всеки вкус. След отслабването е важно теглото да се поддържа стабилно. Това трябва да стане част от ежедневието, нещо, на което да се наслаждаваме. За това са важни две неща. От една страна е нужен начин на хранене, който е адаптиран към новото тегло. Движението също играе съществена роля. Това показват много проведени изследвания. Такива са и препоръките на съответните специалисти. Затова част от програмата LR Body Mission са и насоките за правилно хранене и насърчаването на физическата активност с фитнес видеа. Тези продукти също са подходящи за стабилизиране на теглото. Разумно е след отслабване да продължите да следите теглото си известно време, като например редовно се притегляте. Ако забележите, че теглото ви отново започва да се увеличава, просто за 2-3 дни направете програмата LR Body Mission и използвайте продуктите. Или ако през уикенда сте хапвали малко повече и знаете, че имате излишък от калории, тогава можете да започнете понеделник сутрин с мюслито или вечерта да си направите една супа. Така отново редуцираме калориите и влизаме в стабилна и балансирана фаза. Програмата LR Body Mission предлага много възможности както за намаляване на теглото, така и за стабилизирането му, т.е. за успешно управление на теглото. Желая ви всичко най-добро и много успех!